Ето тук Демократи за силна България от Северо-Западна България прекараха два дни в горещи дискусии по подготовката на партията за предстоящите парламентарни избори до година. ДСБ за първи път започва своята подготовка толкова отрано и хората са въодушевени. Имат много идеи, които споделят и защитават ентусиазирано. С тези семинари Демократи за силна България започват подготовката си за парламентарните избори. Какво мислите, че е най-важно от разговорите, които се случиха днес? Тези семинари е една добра инициатива, безспорно. Нещо задължително и е хубаво, че се провежда регионално, защото по начина, по който се дава възможност на отделните региони със своята специфика да могат да се съсредоточат в основните проблеми и това, което вълнува хората от дадения регион. За Демократи за силна България в Северо-Западен регион бяха обсъждани теми, които като цяло са валидни и за страната, но с факта, че този регион е един от направо най-изостаналия, може да се каже, че това вълнуваше голяма част на представителите, които участваха от отделните области. Основните послания обаче, които успяхме да формулираме и трябва естествено да се доразвият до парламентарните избори, първо това е да успеем да активизираме и да задържим хората, демократите, традиционно гласуващи, гласували през тези 22 години в синьо. Следващото послание беше насочено към предприемчивите хора, като акцента беше да се стимулира, да се подпомогне семейния бизнес. Естествено, тук всички се обединихме към това да отстояваме честните правила, които са особено важни, естествено за всички хора, занимаващи се с бизнес. И смятам, че компетентността, която има в хората в Демократи за силна България, това е и нещото, което ги отличава от останалите политически партии. Не забравихме и младите хора, които естествено са в всички тези групи и предприемчиви, и знаещи, и можещи, но с своята специфика в отделните области. Това е трета парламентарна кампания на Демократи за силна България. Смятате ли, че днешната политическа и икономическа атмосфера в страната налага нещо по-различно, нов тип послание, което да търсиме за събърната? Ами, разбира се, аз мисля, че тя е даже коренно различна. Първата кампания на Демократи за силна България беше в момент, в който страната все още не беше влязла в Европейския съюз и не беше част от НАТО, това, което и ние и правителството на начало с Иван Костов отстояваше. Момента, в който се намира страната и естествено парламентарните избори, които предстоят до година, мога да кажа, че се сравними с периода, в който 1996-1997 и това в тази ситуация смятам, че още по-силно хората, които изведаха тогава страната от тежката криза, трябва да положим усилия, хората да видят надежда точно в тяхния опит, можене и в екипа, който работеше тогава и естествено с всички нови хора, които се включат. Дебата, който го направихме, е полезен за нас. Акцентува се върху проблеми, които съществуват в местните организации, застягането на редиците и съответно подготовката за новите избори, която имаме достатъчно време, за да се съсредоточим върху нея. Номинации, послания и да докажем, че сме най-добрите.
Мислиш ли, че има нещо специфично за тази кампания, нещо специфично в икономическия живот на страната, което да отличава кампанията, а от тук и посланията, които трябва да отправим, от останалите кампании, които сме провеждали до сега? По-ранният период и тези срещи мисля, че са ни много полезни. Акцентува се на региони, което за мен е много важно. Ако говорим в частност Лом-Монтанска област, се различава по проблеми от югоизточно, от централна България по ред причини. Ако говорим за един икономически фактор, нашето предложение, с което излязахме вчера, е, че трябва да бъде разделението на региони, програмата по региони, с различните им проблеми. Като пример мога да дам минимална работна заплата или средна работна заплата за региона, данъците. В този случай инвестициите могат да се насочат, ако примерно за северозападен регион отпадне данък, печалба дори за фирмите, това се включи в програмата ни, ние може да очакваме инвеститори и откриване на нови места, работни места. Мисля, че това не е без значение, защото ние сме един обезлудял район с висока безработица и ще съживи отчасти региона ни. Имаме такива идеи и кого може да привлечеме по този начин. С какво се занимаваме? Ние сме селскостопански регион. Белоградчик могат да бъдат и туристически, лозарски, а Видин също и туристически. Говориме за, възможно, най-така... не искам да използвам думата западнали, но ние сме такива региони. Ние съществуваме, ние не живеем там. Денят ни минава, ежедневието едно и също. Трябва да има някаква динамика и това нещо може да се промени по този начин. Поне аз така виждам нещата като икономист. Има ли нещо, което отличава Демократи за силна България в стартовата позиция, на която всички партии ще застанат с големи обещания към регионите и към всеки граждани? Да, има. Нас не отличава това, че ние знаем как и можем да го направим. И това е доказано. Доказано е с дела от хиперинфлация, как страната се стабилизира. Ще спомена естествено господин Костов, защото той е човека, който може да го направи. И нашите срещи минават точно от тук. Той е доказал, че може. Ние сме неговите последователи. Ние сме хора, които можем да променим тези неща и това мисля, че убеждаваме хората. Да, атаките срещу нас са много големи. Ние сме хора, които сме здраво стъпили на земята и трезво мислещи. И виждаме алтернативата. Свикнали сме да бъдем в опозиция, но имаме и мерки, с които ще решим тези проблеми. Знаем им решенията и можеме. На 30 юни в София ще се състои Националното събрание на Демократия за силна България, което трябва да вземе важни решения за явяването на партията на парламентарните избори до година. До тогава предстоят още поне два семинара. Очакваме нови идеи.